Тежка верижна катастрофа затвори пътя Русе Бяла. Инцидентът е станал на разклона за две могили. Джип с румънска регистрация се опитал да се включи в главния път, без да прецени времето и дистанцията си с от Бяла турски тир. Последва е удар, след който в камиона се блъска и движещия се зад него автобус по направление София Силистра. В него са пътували 15 души. Сред тях няма сериозно пострадали. В резултат на удара между двете тежки превозни средства, водачите загубили контрол върху управлението им. Тирът напуснал лентата си за движение и се удари отчелно в на лек автомобил с русенска регистрация. Жена пътувала в колата е в тежко състояние с гръдна и коремна травма. Наложи се екип на пожарната да реже автомобила, за да извадят пострадалата, както и другите двама в нея. На мястото пристигнаха и три линейки на спешна помощ, които са откарали пострадалите в болница. Заради тежката катастрофа движението по пътя бе временно затворено, след което трафика бе пренасочен през две могили.